Хело, здравейте, приятели, аз съм Макс. Това е първият ми клип в този канал. И днес ще разгледаме газовият пистолет Volt ER92. Ето, това е кувърчето на самият пистолет. Опитах се да наредя кувърчето така, както аз го получих, с изключение на патроните. В вашият комплект ще получите ракетник за изстрелване на сигнални ракети, които след малко ще ви покажа как се монтира. Шумпул или четка за почистване на цевта на оръжието, но мисля, че за този модел е напълно ненужна. След малко ще разберете защо. Ето, това е самият пистолет. И да, знам, че има светлина, която дразни, но без нея няма да виждате хубаво. Първо да се увери, че пистолетът е празен. Празен е. Това е неговият пълнител, който събира 17 патрона плюс един в цевта. Сега ще ви покажа и нагледно как се зарежда пълнителят. То повечето хора знаят, но има някои, които не. За ще използвам газови патрони. То не може да се види. Не ви препоръчвам да зареждате пистолетът с такива патрони, ако не мислите да ги използвате. Да, забравих. Ето така се случва магията. Хващате, натискате надолу и избутвате назад, за да влезе патронът. На мене ми е нов, още не се е разпуснала пружината и така доста трудно се зарежда като цяло. Винаги придържате с палецът отгоре, за да не ви бяга патронът, който е отдолу. И, както казах, по него става много трудно, понякога много лесно. Този път влязоха идеално. За този пистолет има много да се говори, но бих казал кое не ми харесва в него. Това, че самият пистолет половината е пластмасов. От тук надолу. Това е пластмаса, на която се оказа, че е доста здрава, плътна и масивна. Всичко от нея нагоре е желязо. Плътно и така доста дебело. Пистолетът държи 600 и няколко грама. С зареден пълнител. С 17 патрона до край. Става около килограм и 50 грама. Някъде там. Освен това, че не ми харесва, че пистолетът е на половината пластмаса, не ми харесват и предпазилите. Това е двустранен. Доста трудно се борави с тях с сила и то голяма. Те ми убиват на палеца и на показалите отстрани при захват на оръжието, като трябва да се зареди. Причинява болка и палецът ми посънява поради простата причина, че те са рабати. Така доста отпред. Даже са и малко остри. Другото, което не ми харесва в този
пистолет е копчето за спускане на заключения блок. Свиква се с него, но първоначално ужасен е. То пак е рапато, както виждате, и остро отстрани. Но като свикнеш с него, върши перфектна работа. Ето за сигналните ракетки. Вътре в самата цевт има муфа. Да, чакай, че обърках, не муфа. Има и ръзба, на която ръзба чрез завинтване се монтира и ракетникът. Относно шумпала, чечетата за почистване, тя е направена, за да се почиства цевта на оръжието. Да, но това е невъзможно. Отпред имаме муфа, която не може да се види, защото е така доста тъмчко, но ще опитам да го осветля. Ето. Отпред имаме муфа. De facto не може да влеземе. Но също така и отзад имаме и от тук, дори като разглобим оръжието, само до тук влиза четката, защото точно ето тук някъде има една пластина, която ни пречи и не можем да си почистим цевта, което след време ще причини увреждане на цевта и ремонт ще струва колкото да си вземем един нов пистолет и не знам защо са направили така, да не може да се бръкне вътре в цевта да се изчисти. Сега ще ви покажа и как се разглага нагледно пистолета. Ето тук има палче, дърпате го надолу, не го изваждате. После дърпате пистолетът до край, дигате леко нагоре и той излиза от релси. Ето. Съм го смазвал и ще го смажа. Ще направим отделен клип как се смазва и почиства този пистолет. Това не е развратната пружина, която не изисква никакви грижи. И ето тази част, която може да ви звучи смешно, не знам как се казва. Ето това е пистолетът, вече разглупен. Като цяло няма кой знае какви работи да се чистят по него. Цевта, ако се чурите, е закрепена за него, не може да се сваля. И както ви казах, не може да се бръкне, има пластина, която ни пречи. Не става. Ние не може да изчистим нашето газово оръжие. Нито от тук, нито отпред. Като цяло така се разглави оръжието. Сега ще ви покажа как се изхлаба. Тази част с дупчицата напред. Вкарвате и тази част. Пружинката. И сега идва най-тегавата част от всичко, защото това е чисто нов. Не е работено още с него, изстреляни са само 2 до 3 патрона и доста трудно се заглупява, което може да ни отнеме
адски много време. Трябва да имате голямо търпение, което аз по принцип нямам. Доста трудно става, но ще се получи. Надяваме се някога. Разглавил съм го само един път. После го сглобих доста трудно. Сега е същото положение. Ето, доста трудно влиза в релси. Това ще отнеме доста време. Така ще се видим, като го загубя. Така. Още е разглобен, но му хванахме цаката. Бум! И оръжието вече е сглобено. Но, за да не излиза повече пистолетът извън релси, трябва да вземем именно това палче, което трябва да се монтира отново тук. Това става с натискане и въртене, докато не се напасне. Ето това е. След като кажем, че вече сме принципно закупили, почистили и смазали, е хубаво да преведем нещо като изпит. Добре, мониторът се изкарам. Това ще бъде шумно. Дърпаме затворния блок няколко пъти, така доста силничко. Пистолетът работи идеално, сглобен, почистен и готов за употреба. В следващото видео ще му направим тест за издръжливост. Ще изстреляме 150 патрона с него интензивно, без почивка, така да го наречем. И след това ще бъде почистен и смазан, да видите как като цяло този пистолет се почиства и смазва доста е просто и лесно. Така че до следващия път, чао от мен.